Разкажи ни за бягането. Втори се класира в твоята серия, така че по място се продължаваш напред без никакви проблеми. Как се чувстваш ти и какво да очакваме от тук нататък? Как усещаш нещата? Ами, чувствам се много добре. Самото бягане се проведе тактически, както така си мислихме, че ще стане. Надявах се да вляза по място, не да се борим за време след това. Чувствах се много добре през цялото време. Бях сигурен, че ще се получи добро бягане и се надявам в финала да мине пак така леко и там вече да се борим за нещо повече. Как усещаш конкурентите ти? Кой според теб може да е най-опасен от тях? Ами, най-опасният е французина Мекиси Бенабат. Той е много класи. Други има поляк, има пак много добър. Двамата испанци, които бяха пред нас много, може би не се класираха в финала. И има конкуренция, но се надяваме да не е много голям проблем.